Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Майнкрафт да разгледаме. Мъничко забравих за тази поредица, но вие ме подсетихте. Преди да започнем с разглеждането на днешният мод, не забравяйте, че ако искате още Майнкрафт да разгледаме, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега е време да посетим нашият зоопарк. Може би вече сте се досетили, че ще има много различни животни. Точно така, модът, който ще разгледаме, добавя куп нови животинки. Уоу! Като ето тази полярна мечка, погледнете я само. Какво ли още можем да открием в този невероятен зоопарк? Нека разгледаме! Тук при снежните човеци имаме лисици и елени. Що за звуци издават тези животни? И да, знам, че не съм най-добрия менеджер, просто исках да събера повече животни и затова сложих сърничките, еленчетата и лисиците в една клетка. Да не забравим и снежните човеци. Зад мен пък имаме козички. Я вижте колко са яки само, имат си и рогца. Овай, мърдай с опашка, това е толкова сладурско. Ааа, не мога. И ушички. Вай. What? Какво и стана на тази бе? О, тези се ботнаха! Мисля, че тези същества са малко побъркани. В тази част на зоопарка пък виждаме гризлита и черни мечки. Уоу! Представяте ли си, ако вляза в тяхната клетка, какво ще ме направят? Тази клетка не мисля, че ще има проблем да вляза. Тук, дами и господа, имаме диви прасенца. Както чувате, грухтят си като обикновените. Обаче нещо това ме гледа много злобно и ме хваща страх. А в тази клетка малко ме е страх да вляза, защото имаме гладни аликатори. Мале, колко са страховити само. Уу! Пич! Вижте му само зъбите. Той е далеч от мен! Дявол такъв! Олеле! Аз предлагам... Този нападна кокошката! Уби кокошката! Олеле, аз умитам от тук! Нека видим какво имаме насам. Слон! Въй, погледнете само колко е голям. Друго, което можем да видим в тази клетка са ето тези патици и ракчета, които обаче се крият. Уу, не знаех, че можеш така. Тук в тази клетка, освен сладките панди, можем да видим ето тази пантера. Там нещо умря. О, о, тази котка нападна пандичката. Не. Ах ти, коте лошо. Ау, ето това нещо е убило друго животно. Тук има месо. Тук попадам на много интересна гледка. Панда и пантера седят едно... Но тук беше със седенето. Чакай. Остана на пандата! Добре, тук пантерата не е виновна. Няма да я обвиняваме. Явно е била болна нашата панда. Време е да преминем към едни от най-страховитите зверове. А именно, драконите. Демит, къде са драконите? Оу! Тук не съм видял, че има изход. Леле мале! Ето го единят. Обаче имаше още един. Въй, той е на свобода някъде. Искам само да видите колко е страховит. Това нещо може да ме схруска за нула време. Тук имаме къща на ужасите. Нека я посетим. Ще вземем един майнкарт и ще се пуснем на приключение. Да започваме. Има някакви гадни създания. Змия! Моля те! Остави ме! Аз тебе ще те шляпна, съжалявам. Разкарай се от тук, моля ти се, разкарай се! Убих те. Живи и здрави, потегляме! Уу, охлюви! Какво още можем да видим в тази къща? Още змии! Леле мале! Плахове! Гадни изчадя такива! Последният етаж е малко по-спокоен. Има паяжини. А сега... Къде отиваме? Олеле мале, излязохме навън.
Това между другото е много яка къща на ужасите. Олеле, и е страховита. Вече съм на покрива, мале, паднахме! Въй! И се върнахме в началото. Уау! Това приключение беше наистина много диво. Хора, благодаря ви, че останахте и разгледахте зоопарка с мен. А сега е време да ви покажа и някои животни, които не успях да добавя в зоопарка. Първото нещо е ето този звяр. Погледнете само. Това, ако не е страховито, не знам. Живо дърво. Което не знам дали е добро или лошо, но колкото виждам в крака му има някакво създание, което гледа лошо. И ако играете на обикновен survival мод и видите такъв мутант, според мен ще се изплашите. Следва един наистина зловещ звяр. Готови ли сте? 3, 2, 1. О май гад! Лъв с криле! О, той излита! Еха! Това отзад опашка ли трябва да бъде? Или живо? Не знам, обаче ме гледа лошо. Хайде, дървото ще го видите. Но ако това нещо се спусне над вас и тръгне да ви атакува... Мале, как бързо лети! Готови ли сте да видите алфа вълк? Нека ви го покажа. У-ла-ла! Мале, каква уста извади само! Уоу! Ако ви е било страх от обикновени вълци, е от този не знам. Освен вълци, имаме и въркулаци. През деня човек, вечерта той полудява и се превръща в жаден въркулак. А, брато, стой далеч от мен! Колко от вас вярват в духове, защото вече в Майнкрафт има такива. Въй... Погледнете го този демон. Какво правиш? Мале! Край, той избяга. Следва едно животно, което може да отврати повечето от вас. А именно този гигантски плъх. Иу! За жалост обаче има и по-голям от него. Добре, ти си мишка, която е по-голяма от обикновения вълк. Ау! Представяте ли си да си легнете и до вас да се събуди ето такъв гризач? Бле. И последното създание, което ще ви представя от този мод е ето това огнено огре. Погледнете само колко е зловещо. С тези две гадни глави и с тези две ръце и бухалки могат да ви направят на пух и прах. До тук, хора, ще приключвам с разглеждането на днешният мод. Ако искате и вие да прибавите тези същества към вашия свят, линка мода ще оставя долу в описанието. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!